Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Вяра и общество. Уважаеми зрители, продължаваме по темата, но в посока зададена в началото на седмицата от комисията по досиетата. Тя оповести агентите от Държавна сигурност в още две изповедания у нас, израелтянското и няколко протестантски църкви. От 21 проверявани като сътрудници на бившата Държавна сигурност са осветлени петима представители на религиозната общност на евреите у нас. Настоящият председател на Висше израелтянски духовен съвет Марсел Салватор Израел е бил агент от 6-то управление на Държавна сигурност с псевдоним Маринов. С агентурно минало се оказват също водещият специалист в областта на пиар-услугите Максим Бехар и известният художник Греди Аса, който в момента е изпълнителен директор на Националния фонд 13 века България. Максим Бехар и Греди Аса са проверявани и осветлени от комисията по досиетата като членове на Висше израелтянски духовен съвет от 2003 до 2011 година. От близо 90 регистрирани протестантски църкви у нас, до сега за агентурна принадлежност са проверени представителите едва на 5. От тях с най-много бивши сътрудници в Държавна сигурност се оказва Съюзът на евангелските 50-ни църкви в България. 6 пастори от 14 проверени. Агенти на 6-ти отдел на Държавна сигурност са бившият председател на съюзното ръководство, пастор Виктор Вирчев, с псевдоним Николай, както и настоящият секретар на съюзното ръководство, пастор Димитър Митев, с псевдоним Русан. Направената проверка от комисията по досиетата показва, че за трима от осветлените като агенти пастори има налични данни за принадлежността им към разузнавателните служби на България и след 1989 година. Това са Васил Ленков от Национален алианс Обединени Божии църкви, Божидар Илъмов и Виктор Вирчев от Съюза на евангелските 50-ни църкви в България. За Държавна сигурност и евангелските църкви в България ще си говорим сега с моя гост Павел Игнатов, главен пастор на Божия църква в България. От 5 години насам я оглавявате, а през 75-та година сте били вербуван като агент на ДСС с псевдоним Клисурски. Кое ви накара през 75-та да станете агент Клисурски? Разбира се, че има много и различни обстоятелства, поради които може човек да приеме. При мене стана поради натиска, който бе осъществен върху мен, главно по две причини. Тъй като аз бях пастир, един от активните водачи на подземната протестантска църква по това време. И през 73-та година, за първи път в историята на подземната протестантска църква, установих нелегален, неформален контакт с протестантски църкви и движения извън страната. И за около 5 години имахме връзка с тайни емисари и различни други мисионери, които получавах информация от мен за ситуацията на църквата в страната и за тежкото състояние, в което се намираше тя. Разбира се, тази моя дейност не остана извън обсега на държавните институции, на Държавна сигурност. Те засекоха няколко от тези контакта и последният такъв контакт беше, когато през 74-та година, мисля, че беше, в България се провеждаше сесия на Световния съвет на църквите за мир. Тук гости на Българската православна църква бяха именити най-различни духовни водачи от целия свят. И тогава в духовната академия успях да влеза заедно с официалните гости и да предам на представител на Световния съвет на църквите едно писмо на английски език, в което уведомявах за бедственото положение на църквите в страната, специално за протестантската нелегална и подземна Божия църква. Тези две неща влезаха в обсега, бяха осветени и върху мене се струпа целият натиск от страна на Държавна сигурност. В крайна сметка трябваше да доказвам, че не съм предател, че не съм агент на американското разузнаване, че съм нормален гражданин и това до известна степен наклони вестните да доказвам, че аз се занимавам само с чиста евангелски протестантска дейност. През 75-та година подписах декларация под натиск,
но с условия. Ако тя стои сега, ще се види, че в нея изрично съм подчертал, че никога не бих правил доноси или не бих работил против църква и против вярващи, а само против евентуални противници на българщината. Да, тази ваша декларация, нашия редактор Ваня Гърков успя да... Сериозно има. Всичките ви документи се пазят. Вие не сте ли ги видели? Всичко не. Проявявате ли интерес към това? Не всичко. Видях, но когато аз се занимавам с това и пишех една книга, не всичките бяха в наличност, така че се радвам, че поне декларацията излязла. Но има и ваши собственоръчни сведения. Вие казвате, никога не съм писал... Говорих за декларацията, говорих за декларацията. Да, но има ваши собственоръчни сведения, една част от тях могат да видят нашите зрители. Вие там говорите за пастори от други евангелски църкви. Точно така. Съгласили сте се да давате информации за Българската православна църква. Това са все също църкви вярващи. Те верно не са от вашата църква, но са пак християни. Така е. Разбира се, че когато влезеш в играта, дори да не искаш, натиска се увеличава, той става все по-голям и по-силен и започваш да не можеш да го контролираш. Тук съм за да ви кажа, че никакви хитрини в това време не биха могли да се приложат, за да бъдат надхитрени хората от държавна сигурност. Фактически, дори да съм правил някакви сметки, че мога да излеза чист от играта, това не е възможно. И затова дълбоко съжалявам. Затова в деня, в който аз подписах тази декларация, още в същия момент или няколко часа след това, аз горко плаках. И понеже същата вечер имаше нелегално събрание, спомням си го като сега в моя дом, пред около 60 души аз станах и се изповядах и казах: днес под натиск, за което дълбоко съжалявам, подписах декларация и сигурно вие трябва да внимавате с мен, защото аз повече трудно ще мога да се контролирам. То е отбелязано някъде в моята биография. Разбира се, това продължи за известен период от време, година, две, три. Моето разочарование беше много голямо, тъй като аз проистичам от една гонена преследвана църква. Ние нямаме сгради, нямаме официално признание, всичко, което правим е нелегално. И се надявах, че с това ще се смекчи натиска върху църквата и ще ни бъде дадена възможност да се изравним по права с останалите църкви, които бяха в страната от протестантски тип. Тоест, това е било компромис за вас. В името да, аз исках да намеря такъв, защото смятах, да станете, мислих, че това, ще улесни нещата, защото основната ми задача беше да бъде регистриран на църквата. Ние продължихме... Получихте ли регистрация преди 81? Не, не само това. Затова съм тук да ви кажа, че ДС е било винаги острието на живото на воинствуващия атеизъм. Те не се съобразяват с това дали ти си добър или лош гражданин. Те са били воинствуващата част, меча на антихриста. Те са били убедени антихристи. Те никога не са си правили илюзии, че ще създадат условия църквите да се развиват или да придобият едно по-нормално битие. Добре, но ми трябваше време да се осъзнат. Вие, казвам, сте им служили още 9 ваши събрати от протестантската църква, 11 български митрополити също. Това е истина и затова съм тук да кажа, че такива контакти трябва да се порицаят и затова използвам случая да кажа, че за този период от време, дори в последно време, съм използвал многократно различни възможности да изтъкна вината си публично и пред хора да се покая. При все, че когато преосмислям поведението си, мога да намеря оправдание за себе си, но не мога да намеря оправдание като водач на църква. Ако бях обикновен мирянин, можех да се оправдая, но като водач трудно. Въпреки всичко се надявам Бог да ми е простил. Правил съм опити за това и кулминацията беше през 80-та година, когато съзнавайки, че не само, че няма да се подобри положението, а натиска е още по-голям. По това време аз успях да замина за Финландия,
където, използвайки трибуната, дадах световна гласност на истинското положение на вярващите в България, което беше широко отбелязано в западния печат. Връщайки се, цялата машина падна върху мене и тогава, през 80-та година до 83-та година, бях изключен от редовете на Държавна сигурност. Но все пак в този период от 75-та до 83-та четем сведения за други протестантски пастори, за православната църква. Те не били тежат на съвестта. Вие тежат ми, споделихте, разбира се, че сте се изповядал на вашата църква. Извинявайте, не съм дошъл тук да се защитавам. Коства ми много усилие да застана в ефира и да кажа, че това не може да продължава. Че от славата до позора има само една крачка. И се надявам, като убеден вярваш, Бог да ми прости за тези деяния. Аз нямам сведения конкретно някой да е пострадал от моята дейност в този период от време. Но въпреки всичко, това е позор, това не е християнско, за което аз си нося своята пастирска голгота. Много се дискутира, трябваше ли да се отваря досиетата. Вие като човек, който е осветлен, какво смятате? Абсолютно да. Трябва да ви кажа, че в нищо тайно няма да остане скрито. Дали сега или във вечността, по-добре е сега, за да има човек време да се покае. И аз съм го направил. И трябва да ви кажа, че съм го правил 4 пъти. И това, човек да намери смелост да каже истината, и също така и да покаже след това с дела, че той се мъчи да преодолее и по някакъв начин е преодолял тази си слабост, е от полза за всеки, който искрен вярваш в Бога. Защото най-малко той няма да бъде изнудван. Сърцето му ще се успокои. Смятате ли обаче, че ще преодолеем това наследство от миналото? Те първо предстоят още досиета да се разсекретяват. Трябва да бъдем справедливи. Онова време беше много мръсно. Вие не ме питате за подвизите. Например, в този период от време е имал и слава, и позор. Аз съм бил съден за внос на религиозна литература, което ми отне правото да пътувам от чужбина. Бях една година по домашен арест. Многократно е правен обиск в домът ми, взета ми е на два пъти голямата библиотека. Над 50 пъти съм арестуван на различни места в страната. В крайна сметка бях интерниран за 3 години. И мога да ви кажа, че не е всичкото това. Мога да ви покажа в моето досие, ако вие го имате, ще видите отделни штрихи, че има повече от 32 задачи, които министъра на вътрешните работи поставя на агентурния апарат, за да бъде обуздана моята дейност. Така че аз съм се опитвал да лавирам. Но разбирам днес, че човек, колкото и да е силен, и колкото и да е твърд, и колкото и да се мисли за умен, ако Бог не му помогне, не би могъл. Искал съм да бъда мъченик, но Бог видя, че не съм качествен. Не можах да стана. Искрените вярващи, дори паднали, дори ранени от лукавия, намират сила да се покаят и Бог да ги възстанови. Аз се надявам, че съм един от тях. И затова след това съм положил цялото си усилие и уменията, които Бог ми е дал, да мога да докажа, че съм на правия път. Не мога да кажа, че всичко е както трябва. Мога само да кажа, че съм несъвършен. Дава ли ви право обаче това ваше минало да бъдете духовен водач на вашата църква? Аз си дадах оставката. И не съм. Благодаря ви за този откровен разговор. Павел Игнатов, главен пастор на Божията църква в България. Първия духовен авторитет, вербуван от Държавна сигурност, който имаше смелостта да бъде гост във Вяра и общество.